Айде! Коледа дойде! Аре бе! На вас пука ли ви как ще гримираме? Сега ще видите. Аз сте. Здравейте и добре дошли в канала ми в днешното видео с моята кома вече, Яна. Ще разопаковаме коледния календар, адвент календара на Benefit. Това е любима моя марка и с нея може би започна моята бюти страст. Да, мисля, че така се почна. Да. Ти имаш ли някакви спомени с марката? Единствено Gimme Brow, Да. че много ми хареса, че е много скъп и си намерих алтернатива, от която съм доволна. На коя марка е алтернативата? На Essence, между другото. Така. Календара е под формата на кошничка и се казва The Gorgeous Grocer. Окей. Красивият купувач. Защото grocery store. Супермаркар. Добре, да. Пазаровач. Супермаркетовач. Отзад е написано какво точно съдържа. За тези, които ще питат за цената. Ето, приятели, скъпо беше. Скъпо аз не беше. Знам. Мале. Аз ви казах, че аз само този един продукт колко е скъп знам. Има 24 прозорченца. И сега с Яна започваме да разпаковаме, ако ви се струваме като бели платна, спокойно. Това е с цел. Имаме си кошнички, в които кошнички всяка една от нас ще си харесва по продукт, който да направи визия. Номер 1 е сладолед. И пише One. Виж колко е. Какво е? Молив завежди, предполагам, техния емблематичен. И даже без капачка. Precisely My Brow Pencil. Без капачка е, да. То е от намалените артикули. Да, вие го си мислите. Отива в моята кошничка. Аз ще го скажеш ли? Той не се е видял. Малтретира Не се е видял какво направи. Номер 2 е как не на мен. Саламеца. Колбашчета ви. Pore Purifying Foaming Cleanser. Почистващ продукт. Никога не съм използвала на Benefit продуктите за грижа за кожата, така че видим. И тези неща няма как, скъпи мои, да ви ги покажем в това видео, така че само декоративната косметика. Айде, 3 цак. Чушчици! Хот сос! Тя много обича люто. Да. Айде. Най-добрата! Professional. Любимата ми основа и това наистина е ненадминат продукт. Има реплика на Maybelline, само че не е това, което трябва да бъде. 4 е за мен. Да. Виждаш ли къде е? О, да, голямо е. Привидно е голямо. Като други работи. Пудра руж в цвят Уила. Ето как изглежда. За теб или за мен? Аз руж не си слагам, ма може. Не искаш си сложиш. Айде, си сложим. Айде в Наяна. 5. Цак. От 1 до 5. Уж 5 сме. Тортилки, чипс. Какво си ти, бе? Червилце някакво. Козметик Сан Франциско. Я долу да видим цвета. Red Velvet. За теб? Да. 6 е кетчуп. Това е Gimme Brow. Айде! Я обясни какво представлява Gimme Brow. Gimme Brow е като спиралка за вежди. Хем ги фиксира, хем ги прави по-пълни, хем им дава цвят. Абе, готин продукт. Нали гледаш към камера? На момент. Ох, иска да ви покажа котанчето ни. Сигурно не го виждате на фона на черната ми блуза, но е така. Дай го на фона на моята блуза. Много е сладичък. Нека си ходи. Аз ще отворя 7. Да. Защото това ми е любимото число. Бобчета. Бобчета. Това е Deep Retreat Pore Cleansing Cream. Това е маска, която почиства порите. Няма как да го тестваме сега тук в това видео, затова го прибираме. Янка да си ги тества после. Чери сода. Айде да видим. Аз много обичам чери кола. Спирала. И се казва Fun Fest. В кошничката на Яна. 9. Хора, късно е. Да. И ние сме добре. Опа! Това е... Какво е бронзър?
Ето горущето. Цвят Тера. Отива в моята кошничка. Упс. Смеченце. Това е хъни. Медет страда. Тук имаме Бенетин! Това е тинт. Това е най-емблематичният продукт, може би, на Benefit последно време. Тинт, да. Това би го пробвала, между другото. Добре, айде. Ябълково сокче. Fluff Up Brow. Това е лакс. Това е... Кажи думата. Лакс. Воса? Благодаря. Номер 12 ще е от руж пудрите, защото идва ето така. Старла. Ето го и отвътре. 13. Найта спи. Хубав номер, пак любим. Репичка. Я да видим да че от сега ти си нямаш такова. Окей, това ми харесва. Това ще ми отива даже. Дай ще отива на уилата. Да. Кани Мунер. Ще ги видите после носите. Ще ги видите. Приключи. Баста! Айде. Номер 14. То е ягодово мляко. И е пълноразмерен продукт. И е 24 брау сетър. Спагети. Спагети. Паста. Болоне. Всички продукти на марката, които са свързани с грижа за кожата, са с цел минимизиране на порите, свиването им. Всъщност е Titan Toned Pore Refining AHA PHA Toning Form. Тоест това е тонер под формата на пяна с AHA, т.е. ексфолиращ. Това и аз би го пробвала. Това е готино. Малинов йогурт под номер 16. Хайде! Спирала. They are real. Качин! 17. Да. Риба е! Така. А защо не е риба? Това е много твое. Да. Това е такова оранжевеника. Аз не съм оранжев. Какъв цвят да обичате? Изобщо не ми седи, приличам на... Ако ми хареса името... 26 Quality Pleasure. Сори. Името е топ, обаче. Кой не би искал Quality Pleasure? Хайде, нека да сме честни. 18 фъстъчки. Фъстъчно масло даже. Много обичам. Ще си сетнем гримчето. Това го слагам по средата, защото и две добре. Сетнем гримчето с него. Това е The Professional Super Setter. Тама сенките фиксатор. Сенките ни. Да имат компания. Какво съм аз? 19? Между другото, някакви жени онлайн се оплакваха, че нямало сенки. Абе, дами, малко по-креативно. Айлайнер. Може ли за мен? Да, аз обичам много. Знаете ли, че никога в живота си не съм си правила аз очна линия? Винаги ползвам молив. Да. Докато аз много обичам очна линия и съм се професионализирала там. Professional. Риба. 20. Друга консерва. Това харесваш. Хула бронзер. Контуриращ продукт, който е матиращ. Какво пише? Фафо 21. Креативни са. Не мога да се отрече. Аз какво си мисля, че пише? Боровец. Вафа Криско. Вафа свежест. Това също ми отива. И на лакти. Да. Вампи. Какъв цвят е? Как се казва? Все забравям. 17 Heatwave. Това е като ти дойде ме да просто. 22. Това е най-хаотичното разопаковане на адвент календар. Що бе вървим по номера? Шоколад! Шоколад! Ролър лаш, пак спирала. Спирала. Епа ние имаме. Ето, по-щетно. Айде, черпиш. 23% така малко тика. Познай какво пише? 23. Клаудия. Това изглежда много яко. Клаудия. Ето я, Клаудия. Това може би ще ни е хайлайтър. Хляба. Багетата. Къде сме без ля багета? Сакребле. Ля багета. Много ми е легал. Така може да се използваш да. Банята, примерно да си слагаш продукти или където си искаш. По принцип можеш да сундъче за цвете. Да. Можеш за грима да ти стои в шкафчето, да ти е като да се подредено. Много неща може. Да. Пълноразмерна спирала и я слагаме на Яна. Айде сега. Яна има 3 спирали на 2 очи. Не знам какво ще правим. Взимаме си каквото ни се е паднало от календара и започваме да си гледаме, да се мацаме и така. Виж, аз имам дюк на този тинт от есен. Дюк. Я да ги сравним.
ще кажем на хората. Малеко е хубаво, искам това. Той е на Essence. Хубав. На Essence, на ръката ми просто направих едно пуп и се появя тази по-тъмната точка. А това е на Benefit, дето не мога видиш. Да, ама това виж колко яко се нанася равномерно, не ти стои като цвети тук, пък да няма. Много е яко. Да, яки. Аз какво си сложа са? Quality Pleasure или Red Velvet? Горе е Quality Pleasure, а отдолу е Red Velvet. Хуа. Като чуя хуа си представям тези аваи с полички. Контурирахме се. Сега дай и тебе, май. Любимият ми начин за контуриране е тройка. Ето така. Тук. По средата подчертавате скулата, т.е. под нея и после карате общото по костната структура. Так. Където е. То може да го правите и по-маничко. И по-големичко. Слагам над контура. Високо. Колкото по-високо, толкова по-издължаваш лицето и... Високо, високо, високо. Май тази тера... Високо. Става ли? Като такова. Добре. Керамиден. Дай да видя. Розово си като керамида. Което, между другото, керамидите не са розови. Ако случайно не знае. Тази не е. Тествахме всичките спирали. Тая изобщо не ми хареса, дето ти я дадох. Дето я не. Roller Lash? Не. Друг. Fanfest. Да, е това. Със сигурност мога да кажа, ако искате спирала за удължаване, вашата е They Are Real. Нали? Ти съгласна. За удължаване просто прави чудеса. А за обем, може би и Bad Girl. Матовите червила леко изсушават според мен устните. Усещам ги малко по... А уж са хидратиращи. Всичките са хидратиращи. Някои са глант, други са мат. Това са ни крайните визии с Яна. Пишете в коментари коя визия ви харесва повече. Мисля, че и двете така успяхме да оползотворим продуктите, да покажем реално как се дят. И ви показахме всъщност как може да си направите изцяло грима с руж пудри. Това, което не направихме. Без да имаш всеки. Не си сетахме. Сетър. А след така се сетвам. Той. Яме. Виж колко е приятно. Така се прави. Айде! Нещо да им пожелаем. Да са много щастливи, много успешни, да успяват да отделят достатъчно време с семействата си и да си правят хубави смислени подаръци от сърце, на които да се радват после. Радвайте близките си, но не забравяйте да радвате и себе си. Точно така. Щастливи празници! Чао! Бай!